Сега с друга тема продължаваме предаването. Истории, които не са една и две, все повече, напълно абсурдни. Ситуации, при които изпадат все повече българи да закупят и да регистрират законно лек автомобил и в крайна сметка да им го конфискуват. Най-често потърпевшите не подозират в какъв капан са попаднали, докато колата им не светне в шенгенската информационна система и не бъде отнета. Оказва се, че често става така. Купуваш си кола, законно ти я регистрират и в един момент се оказва, че някога някъде тя е била открадната и е пусната за издирване. Често колата, която е обявена за издирване, е напускала страната и се е връщала многократно в България, т.е. преминавала е през граници. Наскоро ви разказахме историята на семейство от Пазарджик, което румънски съд призна за добросъвестни купувачи на иначе крадена по-рано кола. Обаче българската полиция иска да конфискува тази кола към днешна дата. Защо се случва това? Какви полезни ходове имат измамените? Имат ли изобщо такива? Румен Бахов по темата. Добро утро. Добро утро, Вики. Здравейте на всички, които ни гледат. Точно така. Много често нищо не подозиращи български граждани си закупуват автомобили, пререгистрират ги в КАТ, впоследствие се появяват други собственици от друго населено място, пререгистрират ги в съответното териториално поделение на КАТ и така хората си пътуват в чужбина и нищо не подозират до момента, до който не им кажат стоп, слезте от колата и си отивайте вкъщи пеша, защото тази кола свети в шенгенската информационна система и в системата на Международната криминална полиция Интерпол. И хората в един момент се оказват в небрано лозе, т.е. започват да варят документи, договори и всичко друго, с което разполагат и се опитват да доказват, че са добросъвестни купувачи, но в много голяма степен удрят на камък. В началото само да припомня историята на господин Емил Желязков от един софийски квартал, когато показахме началото на миналата Коледа, когато той най-любезно помоли италианския собственик на колата, от когото тя някога е била открадната, да не си я иска и той я подари на господин Емил Желязков, но всъщност тези случаи са епизодични. Казвам добро утро на адвокат Силвия Петкова. Здравейте. Добро утро. Госпожо адвокат, в практиката ви много често се сблъсквате с подобни казуси, но на вас и на зрителите предлагам да видим кратко видео, в което са събрани преживелиците на хора, които вече са изяли дървото, както се казва. Няма проблем. Няма никакъв проблем. И в един момент? В един момент на 23 юли тази година, 2023 година, прибираме се от семейна почивка в Гърция и сме задържани на пункт КПП Илинден. И какво ви казват? Казват ми, че на 12 юли тази година автомобилът е бил обявен за издирване. Свалят ни като престъпници на КПП-то, конфискуват ни автомобила. И ви казват да си ходите. И ни казват да си ходиме. Те са длъжни по закон да задържат автомобила и да го предадат на претендента, който претендира, че е собственик. На влизане в Румъния 2019 година конфискуват личния ни автомобил, като свалят съпруга ми и сина ни на границата. Съответно оставят ги там и им конфискуват автомобила. Откъде си купихте този автомобил? От Пловдив, от фирма, представлявана от... Законно ли го закупихте? Законно, да, с регистрация в КАТ Пловдив. След това я закупуваме, пререгистрираме в КАТ Пазарджик. Пътуваме около година, година и половина по чужбина, Италия, Гърция, Турция сме ходили с нея без абсолютно никакъв проблем. И фаталния ден на 26 октомври я взимат в Румъния. Румънският съд е категоричен, че семейството й е добросъвестен купувач на тази кола. Да, до доказване на противното. Тя е крадена за нашите власти, за тях сме добросъвестни купувачи. 2 пъти ходих до Германия. Първия път, когато отидох, полицията ми каза, че не издирва автомобила и че за тях няма никакъв проблем с този автомобил. Това, което ми отговориха, че нямат отношение към колата. Колата е отчислена законно при тях и... Законно ли купихте тази кола в Германия? Разбира се, че законно.
законно, платил съм за нея. Пише, че е отчислена. Тя няма как да бъде регистрирана в България, ако не е отчислена в Германия. След което на 7 август дойдоха от полицията от Троян и казаха, че колата се издирва и че трябва да бъде конфискувана, трябва да бъде прибрана за определен период от време. Казаха ми за 2 месеца тогава, 60 дни, и след като изтече проверката по тази кола, ще ми бъде върната. Проверката изтече, законовия срок мина, обаче колата не ми се връща все още. Последният човек, когато видяхте, е господин Милен Димовски от Троян. Той е на път да се превърне в кандидат за рекордьор в книгата на Гинес. По проста причина, че той неколкократно посещаваше Бремен, където питаше местната полиция дали му искат колата и дали се издирва на територията на Германия, но германската полиция му отговаряше: господин Димовски, престанете да се разкарвате до Бремен, ние не ви искаме колата. Българската полиция обаче конфискува колата на господин Димовски, върна я в Германия, след което господин Димовски още веднъж отишъл в Германия, намерил човека, на когото е върната колата, обаче германската полиция не е припознала този собственик за собственик и сега тази кола стои в Германия, а Милен Димовски пие студена вода в Троян. Какъв полезен ход има един човек, който напълно законно е придобил кола и в един момент няма кола? Реално погледнато, българското законодателство не предвижда полезен ход. Ама добросъвестен купувач съществува ли в правния мир като понятие? Разбира се, че съществува, но ще може да търси правата си по гражданско-правен ред срещу продавач. По отношение на потенциални възможности МВР да му върне автомобила след като го е иззел на основание това, че се издирва от Шенгенската информационна система или от Интерпол, в рамките на тези 60 дни, които са предвидени за държавата, която е вписала сигнала за издирването, МВР няма законова възможност да го върне. Той ще трябва да го върне след изтичането на тези 60 дни, ако държавата не си го е поискала обратно. Само че искам сега да ви попитам, има един детайл. Държавата или собственика? В онази държава, който е уведомен, че неговата кола е издирана. Много често тези коли са обект на застрахователна измама и става една много сложна въртележка. Всъщност, българската полиция, държа да уточня, спазва буквата и точката на закона и абсолютно стриктно изпълнява задълженията си. Всички установени автомобили, че светят в Шенгенската информационна или на Интерпол системи, биват задържани, съответно конфискувани, иззети с протоколи за доброволно изземване и човека, от когото е иззета колата, пита: аз като добросъвестен купувач, който съм си дал парите, защо трябва да пие една студена вода? И защо, вие видяхте, румънския съд конституира семейство Серафиеви от Пазарджик като добросъвестни купувачи, а българския съд не ги конституира така. Трябва да се отбележи, че съдилищата всъщност прилагат закона такъв, какъвто го има в съответната държава. Тоест, ако българския съд не връща автомобилите, това е защото няма законова разпоредба, която да му позволява да го направи. От друга страна, румънския съд е възстановил автомобила, защото най-вероятно съществува такава законова разпоредба, която да му позволява да го направи. Практически съдът не може сам да създава законодателство. Това може да го направи само Народното събрание. Вие казахте, че може по гражданско-правен път ли казахте да си търсим правата от този. Ако колегата оператор ми е продал кола, която той притежава законно, и аз законно съм я купил и съм я продал на вас и светне у вас, както се казва, остане контрата, вие мен ли ще съдите? Доколкото ми е известно с уговорката, че сферата ми на дейност не е гражданско право, да. От тук нататък вече подробностите, кой кого трябва да съди назад по веригата, е въпрос, който колеги, занимаващи се с гражданско право, могат да отговорят по-подробно. Тоест, Гошо внася колата от еди къде си, после я продава на мен, аз на адвокат Петкова на Пешо, светва от Пешо и Пешо почва по веригата, така ли? Точно така. И накрая всъщност последния пие една студена. Пак казвам, от гражданско-правна гледна точка не мога да дам становище кой в крайна сметка кого би трябвало да съди. Мога да кажа единствено от гледна точка на Закона за Министерството на вътрешните работи и от гледна точка на практиката на административните съдилища, че практически, както казах, липсва законова разпоредба, която да позволява... Разбрах, колеги, разбрах. Нека адвокат Петкова да довърши, да. Благодаря ви. Разбрах.
Румен Баков на живо. Да, постулатите на правото у нас явно са обърнати. Недобросъвестен и виновен до доказване на противното. Примерът с Румъния е доста отчаиващ. При нас ли са идиоти законотворците или да? Това се питаме в ситуация, в която абсолютно законно и добросъвестно си купуваш автомобил и няма сила, която да те предпази от подобен